В света на ежедневният шум и безкрайни задачи често забравяме нещо важно. Най-силният инструмент, който притежаваме, е нашата мисъл. Мислите ни определят не само нашите действия, но и нашата реалност. Но има една особена мисъл, тази, която може да промени всичко. Това е мисълта за свободата. Личната, вътрешната свобода. Свободата не зависи от външни обстоятелства, а от начина, по който избираме да гледаме на тях. Когато осъзнаем, че ние сме тези, които създават своята действителност, че нашите мисли се ключат към нашето усещане за свобода, започваме да се освобождаваме от ограниченията на страховете, съмненията и очакванията на другите. Мисълта, която ще ме направи свободен, е тази, която ми напомня: всичко е в моите ръце. Аз избирам как да реагирам на случващото се около мен. Аз избирам да бъда силен, да бъда спокоен, да бъда истински. Мисълта за свободата не е просто идея, тя е действие. Тя е постоянният избор да бъдем верни на себе си. Свободата не е крайна цел. Тя е процес. Процес на ежедневно освобождаване от оковите на миналото, страховете на бъдещето и натиска на настоящето. Истинската свобода започва от мисълта, че аз съм творец на собствения си живот. Мисълта, която ще те направи свободен, вече е в теб. Позволи да те води.